Братя извънземни, не знам с какво ви чакат другите народи по света, но ние вече сме готови да ви приемем. Опит и идеи имаме достатъчно. Ще ви сплетнем значи едни хубави предприсъединителни програми. Ще ви ги сплетнем, само пари да дадете за тях. И магистрали даже ще ви построим. Че то млечния път ли е? Асфалт, бетон, естакади, конкурси, търгове. Колко пари има за взимане тук, бедна ви е фантазията, братя извънземни. Така инфраструктура ще ви сплетнем, за има няма 2-3 мандата, че жална ви майка направо. Ще питате вие, къде е батко? Ще питате, ама едва след като ние освоим парите. И там разни митити действени планети, недокоснати от човешка ръка. Ама какво е това безобразие, бе, колеги? Вие за развитие на туризма не сте ли чували? Ще ги асфалтираме, леко ще ги бетонираме. Тая ела да видите колко атрактивни си направихме морето и планините, че чак тогава ми говорите за непокътната природа. Кимате ми умно, а? Той да си кимате не е от голямо значение, защото исторически доказан факт е, че интеграцията ви е просто неизбежна. То нас самите колко пъти само са ни интегрирали във времето. Римска империя, Византийска империя, Турска империя, руска, немска, европейска, американска. Где не са пожелали, там не сме учили само да се интегрираме и кооперираме. Така че питайте ни нас да ви светнем на тема интеграция. Не вярвате, то и ние не вярвахме преди 20 години, че от горд народ с 1300 годишна история ще ни направят битер аборигени. Ама днес във всичко вече си вярваме. Само пари да има. Пари и гледайте какво десетилетие на включването. Каква интеграция ще ви направим. Образованието ще ви оправим. Здравеопазването ще ви подобрим. А пък каква пенсионна реформа ви чака, хабер си и нямате даже. Ама моля ви се, какво е това колебание, което чета по лицата ви? Защо забавяте? Какви са тези спирачки? Не дейте сега така. Ние ви чакаме ви с нетърпение, за да ви интегрираме сред нас. Къде сега обърнахте? Хей, ао, правилната ви посока е право към нас. Хей, братя, върнете се. Ама може ли така? Язък.